Здравей, Ачо! Време за нашия нов урок. Ще работя бързо, защото направих вече едно клипче, което не мога да кача, защото е много тежко. Отваряш профила на Марли и копираш меча му. След това от този профил избираш редактиране, свалям 2-3 реда горе, текст. Сега, за да стане този меч червен, отваряме BB кодовете и ето тук срещу червеното копираме Color, работим с ляв и после десен бутон на мишката. Тук сега трябва да поставим пред всеки ред този надпис. Значи първо натискаш ляв бутон на мишката, посочваш реда и след това с десен избираш опцията Paste. Работя бързо, защото пак ти казвам, времето не гони, за да мога след това да кача клипчето, защото иначе нямам опция да го компресирам и не мога да го кача, за да го изтеглиш. Важното е да поставиш пред всеки ред този надпис, за да може да излезе тук най-кофти. Така. И продължаваш по същия начин надолу. Значи десен бутон, т.е. първо ляв бутон посочваш реда, веднага натискаш десен бутон и избираш Paste. Ляв, десен, Paste. Ляв, десен, Paste. Това е принципа на работа. И така вървиш по всички редове додолу. Малко е тегаво, но процедурата просто трябва да се направи, за да излязат абсолютно всички редове червени и самия меч да не стои като кръпка, а като истински меч, който всява страх и респект. Можеш да придвижваш редовете с стрелката надолу от клавиатурата, както аз правя в момента, защото ми е по-лесно. Но ако не можеш, с асансьорчето също става. Почти свършихме. И сега, както предполагам се досещаш, ще трябва да копираме втория ред от командата Color и да я караме пак навсякъде отгоре. Затова влизам в BB кодовете и копирам Color. Copy. Идвам тук и започвам пак от първия ред надолу. Така важното е да не изтървеш нито един ред, защото изтървеш ли някъде ще се получи некафяво.
Обърни внимание покрай дръжката, че трябва да копираш на всеки кода. Гледай да го поставиш на всеки последен знак, да не е между някой знак. След като го копирам, ще ти покажа как да направиш името, да го вкараш и след това вече можеш да действаш както намериш за добре. Тук виж, че не съм точно. Така, с това приключихме. Сега ще трябва да оправим името ти. Ето го името ти. Тук, където пише Марли, Триен. И пишем твоето име. То се пише с малки букви. Ачо 73. И сега трябва тук да поставим между твоето име BB кода, за да се направи връзката. Връзката е тук. Копираме точно. Поставим. Следващата връзка трябва да е тук. Отиваме, копираме тук. Поставяме. И сега, ако искаш да имаш и някакви украсителни елементи, като мечове или там корони или каквото искаш, ето, примерно, ако е тази берсерка, копирам, поставяме тук и след това трябва между двете точно скобички да поставя другата. Мисля, че съм готова. Натискам превю и изчаквам да видя. Ето. Само, че нещо не съм копирала както трябва. Заради това влизам пак в режим редакция. Идвам на виждам какво съм направила, но съм го поставила точно както трябва. Мисля, че сега вече е точно. Штракам. Ето ти връзката. Това е Ачо. Желая успех!